Малко по-агресивна работа с краката. Това беше по-добре. Си 55, на 55 ще бъде двойка. Пак работим в преслед. Да, до 70 кг. На 70 кг има 3 серии по 2 повторения. Серии по 2? Да. Браво! Здравейте, аз съм Никола. Това е първото състезание по вдигане на тежести. Мотивацията е да се предизвикам, да съм по-отговорен към себе си с вдигането на тежести, да подобря малко техниката и така, резултатите, каквото дойде. Към момента подготовката върви супер. Днеска е по-лекичка тренировка. 80 кг снач, 100 кг клин и джърк. Като ако всичко продължава върви по план, възнамерявам да отворя на 90 на снач и 105 на клин и джърк. Подготовката ни върви добре. Имаме за първия ден имаме 20 състезателя от барбел клуба. Така че следим всичко как се случва с 20 човека на различно ниво, средно напреднали, по-напреднали. В ден 2 имаме 3 участници от барбел клуба, вече където очакваме малко по-големи тежести от тях. И разбира се, красиво вдигане, това е основното нещо, което искаме да стане. Днеска по план, като за средата на седмицата, имаме малко по-лека тренировка, предвид факта, че подготовката върви по-добре от очакваното и в петък имаше доста силни пиари, понеделника също. И сега преди петъка, последно контролно преди състезанието, ще караме малко по-леко, като имаме поне аз 3 единици на 90 кг и същото се отнася и за тласкане, 3 единици на 110. По време на подготовката при някои от състезателите имаше доста сериозен прогрес. При Иванката имаме около 6 кг личен рекорд на изхвърлянето в рамките на 2 месеца, което върви много добре цялото нещо. Все по-уверено става движението. Очакваме също на състезанието поне 3 кг. Също при Митака. Така, целта за състезанието го мотивира доста да работи по-усърдно. И съответно си личи, техниката е много добре, килограмите растат редовно и при него също очакваме много добро състезание. И поне всичките опити трябва да бъдат успешни. Целият процес върви доста добре, честно казвам, аз отдавна се радвам на дигането на тежести, сега просто го преоткрих в штангите, като особено изхвърлянето за мен си е изкуството на цялото вдигане на тежести и върви добре, храната е доста добре, даже като количество е доста в момента и се справям на моменти и така. Кажи ми хората, че не беше месо. Не ям месо от много години. Възможно ли да дивиш, ако не е? Мъчим се, но очевидно се получават нещата. Thank you.
Много се радвам, че имаме такъв голям интерес за състезанието. 80 човека, това ще бъде празник за тежеците. И очакваме всички да се забавляваме, да направим едно хубаво състезание, всеки да извлече максимума и да очакваме следващите състезания, които планираме за вас. Дръж, давай! Айде сега, освободи ръцете! Хубаво, подем нагоре! Дръж! Браво, бе! Като за финал мога да кажа, че тая година състезанието на 28-29 ще е още по-зрелищно. Доста яки момчета са се записали, затова ще премерим сили.